поискаха определените за риболов места у нас да бъдат предоставени за стопанисване на сдруженията в сектора. В момента за тях се грижи Агенцията по рибарство, която според протестиращите само събира пари за билети, а язовирите са оставени на произвол. Протестиращите поискаха уволнението на директора на Изпълнителната агенция по рибарство Марин Димитров, както и на ресорния заместник-министър Бюрхан Абазов. Протестиращите обвиниха Агенцията по рибарство, че не охранява добре водоемите. Те приличат на бунища, в тях няма риба, а бракониерството е ежедневие. В същото време парите от продадените билети потъват. Рибари, ловец! Къде ми отидоха моите пари? Повече от 2 години сигнали за бракониерство, от 2 години си играя и пускам, защото си нямам друга работа. Представители на Агенцията по рибарство се опитаха да обяснят, че 25% от стойността на билетите отива за зарибяване. Около 60 тона риба се пускат всеки сезон във водоемите. Те обаче бяха бурно освиркани. В подписка протестиращите настояха за незабавно уволнение на директора на Изпълнителната агенция по рибарство Марин Димитров и на ресорния заместник-министър Бюрхан Абазов, като двамата да бъдат разследвани от прокуратурата и ДАНС за присвояване на парични средства в големи размери. Незабавна проверка от оторизираните органи за държавен финансов контрол на паричните потоци, с които се разпорежда ЯРА. След разговори в Земеделското министерство стана ясно, че на риболовците им е било обещано да им дадат за стопанисване 18 язовира от общо 107. От министерството са опасявали, че сдруженията няма да се справят с стопанисването и охраната на водоемите. Според режисьора Андрей Слабаков, председател на инициативния комитет, протестните действия ще продължат.